преминахме към Шумен, където едно кръгово кръстовище стана хит в социалните мрежи. За часове новата маркировка в него натрупа хиляди гледания, както и коментари. Каква е историята зад нея и как изглежда в момента, ще научим от Деян Герговски. Деяне, здравей! Здравейте от Шумен. Намираме се на кръговото движение на булеварда Симеон Велики в града, което за пореден път предизвиква интерес. Казвам за пореден път, защото преди близо година и половина тук стана катастрофа, при която 18-годишен младеж с превишена скорост блъсна друг автомобил. Във втората кола пътуваха две жени. Загина шофьорката на 22 години, а нейната спътница пък беше ранена. Експерти излязоха с становище, че кръговото движение не отговаря на редица изисквания. Затова от община Шумен решиха да го реконструират. Това решение обаче предизвика и вълната в социалните мрежи на неодобрение. Каква е причината, ще ви разкажем с оператора Николай Николов. Новата маркировка на кръговото движение бе показана за пръв път в Фейсбука на местен сайт. За часове тя се разпространи из десетки групи, а кадрите генерираха различни коментари. Едно куче с четка да бяхте вързали за стълба, по-хубави кръгове щеше да направи. Тя е много красива, някой наполовинка ракия май я е чертал. Без пергел толкова. Още през декември миналата година от община Шумен обявиха, че ще има реконструкция на кръговото. Заради обществените реакции сега, обаче, ръководството и изпълнителите дори дадоха брифинг на място, който излъчваха също в социалните мрежи. Основният проблем тук, както се видя много добре на клипа, който се появи в социалните мрежи, е прякото преминаване през кръстовището. Причината е, че самото кръстовище не се възприема от шофьорите като кръгово. И газайки маркировките се създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия, както това се случи преди време. През септември 2022 година 18-годишен младеж прелетя с над 100 км в час през кръговото и отне живота на младо момиче. След този инцидент от Европейския център за транспортни политики излязоха с позиция, че кръстовището не е регламентирано и не е съобразено с законовите изисквания. Младежът първоначално получи ефективна присъда, но тя бе променена в условна от апелативния съд във Варна. В мотивите бе акцентирано и на предоставен доклад на Държавна агенция Безопасност на движението по пътищата, според който кръговото кръстовище на булевард Симеон Велики в Шумен не е проектирано и изградено съгласно нормативните изисквания. Също така не осигурява безопасно и безпроблемно преминаване и създава допълнителни конфликтни точки. Обещахме, че преди да се преминем към окончателно приемане на решение за вариант на движение точно на това место, защото няма гаранция, че ще остане кръгово движение, ще се вземе от съответните институции, от комисиите в месеците април-май и изграждането на това пътно съоръжение ще бъде готово в края на август-септември. Поради което е необходимо да не стоим без скръстени ръце, а да предприемем един временен вариант, който също да гарантира безопасно преминаване през това пътно съоръжение. И така се стигна до полагането на линиите, които разбуниха духовете в социалните мрежи. Информацията, която беше публикувана, касае работна схема на фирмата, която осъществява изграждането на съоръжението. Аз пак казвам, по открит става в Еликса. В едната част става 3 метра, в другата част става 2 метра. Няма, то не е равномерно. Не е кръг. Кръга става елипса. Магистрите ставате на ток, както се заличава. Ако забелязваш, че ставате на ток, се заличава, но то в процес на развитие. Както ви казвам, ние правим история по същия начин. Не може всичко да стане с едно щаркване на пръста за 3 минути се появи. Дни по-късно централният кръг вече е разширен в овална форма, а пластмасови ограничители принуждават шофьорите да изписват дъга при преминаване през кръстовището. И от двете страни на кръговото са поставени гумени препятствия. По-добре ли е в сравнение с досега? Ако не ми падне предницата, доста са високи легналите полицаи. Това е проблема. Регулира ли се по-добре движението? Поне няма идиоти, които да карат с 100-110, иначе... Иначе си е също. Няма промяна. К
Кръговото движение по булевард Симеон Велики се появи през 2017 година, когато там бе построен голям магазин. Дали обаче то ще остане в този си вид? От община Шумен обещават да стане ясно след няколко месеца.